Здравейте, аз съм Димитър Димитров от ExcoSports. Днес сме на Витошко але с първото ни ревю за 2024 година, за което сме избрали ски обувките Scarpa Quattro. Има специална причина да искаме да направим ревюто, точно първото ревю за годината с тези обувки. И това е защото смятаме, че тази обувка е един от най-добрите продукти, които продаваме изобщо в ExcoSports и Basecamp, но също така е един от, може би, най-недооценените, така, който мина през 2023 година под радара. Затова сега ще ви запозная с спецификите на тая обувка и защо смятаме, че тя е наистина един много добър продукт за ски. Серията Scarpa Quattro е разработена от Scarpa заедно с атлетите им Боден Милър и Крис Дейванпорт. Разбира се, някои хора може би ще кажат, че това е чисто маркетингов трик, но това изобщо не е така. Идеята на обувката е да бъде много добра платформа за каране, също така и за пантене и да може да бъде използвана с всякакви автомати, било то точкови или гриплок автомати за алпийски ски. Има 4 версии. Scarpa е разработила мъжка и женска серия. Мъжката версия на обувката идва в две твърдости, 130 и 120, а женската в 115 и 110. В случая това е топ модела Scarpa Quattro XT, която е с твърдост 130. Има класическа за ски обувки конструкция с 4 штраймера и Power Strap отгоре. Самият материал е с карбонова сърцевина. Останата част е изградена от Grilamid Bio. Подметката е Vibram Gripwalk с тех инсърти сертифицирани от Dynafit. В случая знаете, че инсъртите могат да бъдат с прорези за по-лесно обуване, но тогава се използват с по-малък брой автомати. В случая това са кръгли стандартни инсърти, които ви дават абсолютно съвместимост с максимален брой автомати на пазара. Вътрешната обувка е Intuition Pro. Механизма за привключване е магнезиев и се намира тук отзад. По този начин се оперира. Сега някои от параметрите на обувката. Самия ласт е за крак с ширина 100 мм, като размерите са през половин номер. Ъгълът на движение при пантене е много голям, 61 градуса, което в общи линии е нещо, което повече от това няма да ви трябва. Както казах, твърдостта е 130 и ъгъла на каране е 17 градуса и 1/10, 17,1, като може от тук да се регулира с 2 градуса напред, т.е. да стане 19,1 и 2 градуса надолу, 15,1. Самата обувка има 5 градуса рамп ъгъл напред, което при каране на алпийски ски и също в по-стръмни и фрирайд терени дава едно много добро усещане. При пантене наравно има лек недостатък и се усеща малко с леко наклон напред, но така иначе предполагам хората, които търсят такъв клас обувка, последното нещо, което искат да правят е да пантят наравно. Сега по отношение на самите штраймери, всеки един от тях има микрореглаж, има възможност за изместване в две позиции, напред и назад на целия штраймер. Power Strap е изключително важен за обувката и ви дава на практика притягане като за пети штраймер. В общи линии това е. Сега би ми се искало да ви покажа как изглежда и вътрешната обувка. Ето това е вътрешният чорап от Intuition Pro. Чорапа е доста тънък, като ви дава много добро усещане за каране. Разбира се, при по-ниски температури има едно такова леко усещане за студ, но смятам, че е в рамките на разумното. Обувката е доста обрана и когато първоначално си сложите кръка в нея, усещането е, че няма почти никакво свободно пространство. Затова много силно препоръчвам всеки, който взема тия обувки,
веднага да ги термоформола. Лично при мен, когато правих моя чифт, с този чифт той е всъщност препродъкшен и беше още от тестовите серии на Scarpa. Аз карам вече 3 сезона. При първоначалното обуване имах чувство, че по-скоро няма да мога да карам с тия обувки, но след като ги оформих, започнах с дълги преходи и дълги карания буквално от първия ден. Тоест, ако ги термоформовате и кръка ви, разбира се, е съвместим с ласта на Scarpa, мисля, че фита е наистина уникален. Поставянето, влизането и излизането от обувките също е много лесно. Това бяха основните параметри на Scarpa Quattro XT, което, както казах, е една страхотна обувка. 1500 грама е теглото за размер 27, което я прави една от най-леките на пазара. 130 флекс твърдост, 61 градус ход при пантене, много добър комфорт, много добро затваряне, работа на щраймерите, вътрешен чорап. Смятам наистина една много добра обувка за класа си, за употреба с всякакви ски и във всякакви сезони. Лично аз, откакто ги имам за 3 години, не съм ги свалил почти от краката си, когато има сняг. Официалната цена е 1659 лева. Това е Scarpa Quattro. Благодаря ви, че изгледахте това ревю и за следващи подобни ревюта следете каналите на ExcoSport в социалните мрежи.